В Маракеш се проведе 34-я международен конгрес по трудова медицина. Малко повече по темата сега разговаряме с доктор Мария Титопуло, експерт по социална медицина, също така и собственик на Лот Консулт. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте наш гост днес. Кажете ни, какви са изводите, които може да извадим от конференцията, която се проведе в Маракеш? Този конгрес е със световна значимост и се отнася за експертите по професионално здраве и в по-широк смисъл по безопасност и здраве при работа. И е първото голямо събитие в жив формат в последните 5 години. Изводите са много, тъй като света, в който живеем, всъщност е доста променен и в момента ние трябва да се адаптираме и да се справим с редица предизвикателства. Какво беше българското участие и представяне именно на конгреса? За съжаление, българското участие беше доста минимално. Като организация бяхме представени само от нашата компания. Ние имахме 2 презентации, устни, по доста актуални теми, което всъщност е голямо признание за българска организация, особено за бизнес организация, тъй като не сме представители на академичната общност. В същото време нямаше други участници. За съжаление голямо мое, но не трябва да изключвам тук и участието на доктор Иван Иванов от Световната здравна организация, който е българин и навсякъде подчертава това, но всъщност представлява Световната здравна организация. По какъв начин се променят рисковете за професионалното здраве днес? Аз започнах моите изложения с това, че живеем в един свят изключително динамичен. Подложени сме на кризи, предизвикателства, конфликти, дори войни. Променя се много неща от нашия и бизнес, и социален живот. И дори когато си мислим, че нещо касае нас, а пък друго нещо не ни касае, всъщност ние не винаги осъзнаваме колко близо до нас са всички тези промени и каква част сме от тях. Променят се нещата, тъй като в основата вече все по-голямо внимание се обръща на стреса като основен фактор и скритият причинител на много от проблемите, на много от заболяванията, и изследванията се насочват към неговото по-добро разбиране, за да може да го управляваме ефективно. На какво ниво е грижата за здравословната работна среда тук у нас в България? Бих казала, че нивото ни е добро, тъй като културата все повече се повишава. Това, което смятам, че може да подобрим, са възприемането на добрите практики и тенденциите от най-добрите практики и тенденции от света в България. В този смисъл имаме конкретни идеи и бих искала тук да обявя, че стартираме голямо национално проучване, касаещо психосоциалните рискове и нагласите на българският работодател и на българските служители по отношение на управлението на психосоциалните рискове. Защото е много важно тенденциите, които виждаме в тези световни форуми, да бъдат специално адаптирани за българския пазар и вече не да търсим какви са проблемите, а да предложим на бизнеса конкретни решения. Какви биха били решенията, които касаят именно този аспект? Светът вече не говори само за професионално здраве, за трудова медицина, за здраве и безопасност при работа. Светът вече говори за благосъстояние и за благополучие, една много модерна английска думичка well-being. В тази връзка аз смятам, че е много важно да проучим на този етап разбиранията на работодателите и на работещите хора, какво очакват в тази област, за да може да предложим конкретни социални пакети, които да са работещи за тях и да са в тяхна помощ. Менталното здраве е аспекта на трудовия живот,
все повече и повече за него ще се говори и ще се анализира. И нашето проучване цели да адаптираме спрямо нашите разбирания, нашата култура, нашите дори нормативни специфики на тенденциите от такива престижни световни международни форуми, така че да има конкретно да предложим на работодателя подходи как да задържи талантите, как да привлече млади таланти, младите хора. Говорим вече за финансово благополучие, не само за физическа активност, не само за здраве и безопасност, както казах. Важно е благосъстоянието и уелбинга. По какъв начин в световните по света различните компании осигуряват здравословни работни места на служителите си? Какви са практиките? Практиките са подобни на тези, които в България осигуряват, най-общо казано, IT-компаниите, които са мотора на нововъведенията и иновациите на българския пазар. Освен, както казах, практики за финансово благополучие, все се разчита на местата за отдих, за спортуване близо до работното място, за това да има наблизо съответни експерти, които да помогнат на работещия, ако той има, примерно, психологически проблем, ако иска да поговори с експерт, ако има нужда от консултация, примерно, с експерт по двигателна активност, хранителна диета. Така че смятаме, че има доста новости, които благодарение на това проучване ние ще въведем на българския пазар. Забравих да ви кажа, че в това проучване се включват големи организации и браншови, и служби по трудова медицина от нашата гилдия. Включва се академичната общност, включват се отделни експерти, така че то наистина да има представителност и да може да се предложат адаптирани конкретни решения. Какви са психосоциалните рискове, що се касае заетостта в малките и средни предприятия? На този конгрес изнесах най-големите учени в момента в света пленарни доклади. И се отбеляза, че нововъзникналите рискове и опасности и новите болести пряко влияят върху менталното здраве, върху психичното здраве на работещите. В малките и средни предприятия много често не се разбира добре, примерно, правото на изключване. Това беше въведено в края на миналата година като изискване от Европейската комисия, т.е. работника да има право след работно време да изключи своите средства за комуникация с клиенти, партньори и менеджери, за да може да направи ясно разграничение между работата и свободното време. Всъщност, дългите работни часове са в основата на доста заболявания, освен раковите заболявания, онкологичните заболявания, доста голямо влияние оказват и сърдечно-съдовите заболявания. Дори си спомням една цифра, 745 хиляди души в световен мащаб умират от сърдечно-съдови заболявания. Малките и средните фирми са компаниите, които най-пряко са засегнати от тези тенденции. И фокуса, примерно, на държавата и на институциите върху големите работодатели, всъщност нашата роля като консултанти по безопасност и здраве да обръщаме внимание и на хората от средния и малкия бизнес, които всъщност са гръбнака на нашата икономика. Да, но когато един менеджер в малък или среден бизнес каже, например, да, но не може да си изключим телефоните, нашите клиенти трябва да имат достъп, тогава бизнесът ни ще загине. Какъв е съветът? Как може хем да се съхрани здравето, хем да се запазят и клиентите? Откъде трябва да дойде този баланс? Балансът трябва да дойде от културата на работодателя на първо място, защото така той като лидер
трябва да задават тона и посоката на движение. Имаме ясно разписани правила в това отношение, документи като длъжностни характеристики, правилници за вътрешния трудов ред. Така че моят прост съвет към работещите хора е да четат и да познават правилата и правата си. И в тази смисъл е много важно да споменем и ранното обучение. Това също беше голям акцент на този форум, защото не е работещо решение младият човек да се сблъсква с тази тема на първи си работен ден, когато му се прави инструктаж. И той тогава да разбира какви са правата, какви са задълженията му. Това трябва да бъде извършвано още на ниво ученическа скамейка. По какъв начин изкуственият интелект може и ще променя работната среда? Изкуственият интелект пряко вече участва в прогнозирането на трудовите инциденти, защото давам доста добра база за анализ на вероятностите да се случи някакво събитие и с каква тежест би било то. Мисля, че той все повече ще навлиза в нашата дейност. Ние започнахме активно като компания да го използваме и по отношение на оценяване на рисковете на работното място, което е дейност задължителна. Необходимо ли е да има задължителна или как трябва да изглежда вътрешната комуникационна стратегия на компанията? Тя трябва да бъде разписана и най-вече да се познава от хората, които са в тази компания. Как трябва да изглежда една такава концепция спрямо компанията, дали е малка или голяма? Няма значение големината на компанията. Концепцията трябва да бъде работеща за всички страни. Какви са ползите за репутацията на компанията от здравословната работна среда? Здравите работещи в голяма степен са щастливи работещи. Те идват на работа с удоволствие и това носи доста добър резултат. Освен, че целите на компанията и резултатите се постигат по-лесно, един удовлетворен работещ е голям плюс за българския работодател днес на пазар, на който имаме доста предизвикателства, свързани с застаряващата ни работна сила и с недостига на работна ръка. Затова е важно концентрирането ни върху щастието и върху благосъстоянието на работещия човек, независимо в кой сектор и с какво образование, в каква възраст. Каква е ролята и доколко е застъпена невербалната комуникация в новите форми на заетост? Тази наша презентация, това беше темата на устна презентация, с която ние работихме с нашия пиар, Надя Ванева. Поднесахме новите форми на комуникация в контекста на невербалната комуникация в контекста на новите форми на заетост, тъй като има доста специфики, свързани с, примерно, работата от разстояние, онлайн, хоум офис, знаци, които изследваме, които трябва да се взима предвид при една такава комуникация, които може да разчитаме отново с конкретни примери по отношение на кинематика, на вокалност, на интонация на тон, пози, жестове. Считаме, че невербалната комуникация при новите форми на заетост има голямо бъдеще и трябва да се изследва. И тук е, може би, важно да подчертая ролята на нетворкинга, на партньорствата, на установяването на стабилни взаимоотношения в екип, защото все повече мултидисциплинарността в нашата практика навлиза и е много важно наистина експерти от различни области да работят по един проект, така че да могат на крайния клиент на бизнеса да предоставят наистина качествен завършен продукт.
Много ви благодаря за този разговор. Доктор Мария Титопул, експерт по социална медицина и собственик на Лото Консулт.